компютър. Я виж, някой ти задава въпрос. Кой е това жирафче? Жирафче. Хайде, Наталия, давай. Снимам. Имало едно време едно момченце Мартинчо. Тако ли? А той къде е Мартинчо? Ами Мартинчо, той много обичал да си играе на пъзели. Марти, ти имаш ли нов пъзел, Марти? Да. Къде е твой нов пъзел? Ето го. А кой ти го подари, знаеш ли? Баба. Баба! Баба, бе. Мама! Мама ти е подарила нов пъзел. А ти знаеш ли как се казва? Ти как се казва? Аз съм вълчето. Наталия. Не може да го излъгне. Марти, аз ще ти разказвам всяка вечер по една приказка от тук. Става ли? Ей, Марти! Здравей, Марти! Да. Може ли да ти разказвам по една приказка всяка вечер? Може ли? Да. Марти! Марти! Абе, ти имаш ли ново колело случайно? Къде е? Подари, бързо, покажи. Къде е? Кое е това колело? Голямо. А кажи ми само още нещо. Ти на колко години ставаш? На цели 3. Обърни се. А имаш ли рожден ден? Да. А торта? Торта има. А какво имаше на тази торта? Че аз не я видях. Какво имаше на Обърни се да тортата? говориш. Кажи ми, Марти. Никой не чува така. Марти. Да. А какво имаше на тортата? Какво имаше на тортата? Една тройка. Освен тройка, какво друго имаше? Жирафчо, кажи на жирафчо. Това е Чичо жираф. Той те пита. Това си чуя. Да, а това е вълчето Йори. Не, Йори. Това е вълчето... Вълчо. Как? Вълчо. Вълчо. Вълчето Вълчо. Вълчето Вълчо. Марти, ти какво имаш на твоята торта? А това е Чичо жираф. Това е... А това е вълчето Вълчо. А ти какво имаш на твоята торта? Че ще паднем заедно, ще паднем. Ами това, кажи бе, това е твоя куклен театър. Ще си разказваме приказки цяла вечер. Куклен театър. Чай, ела тук сега да ми покажеш как. Ела тук сега да покажем. Ела тук, да, ела. Да разказва. Да направи интернет. Интернет. Чакай сега интернет да няма връзка. Да. Сървъра. Ти бъде тук. Айде, малко почивка. Страхотна. Спираме. Ма готине? И как? Да, страхотна. Може да правим представление на детето. Ще му правиш? Значи аз съм го взела, защото много искам всеки такива неща, които той не слуша, да ги отиграваме през играчките. Много по-лесно ще му е да ги разбира нещата. Като му ги разказваш през приказка. Взимаш веднага това и му обясняваш през приказка. Добре, де ти си отивай сега. Бълтай това, пък... Отивам да накоя. Където ли те разгледаме? Не беше и го беше на въздуха ми. Какво му стана? Сега ли села си бяга? Ама не знам защо така. Нещо стана някакви бяга. Какво стана? Окей. Нещо ева не правите. Селебрен, здраво покривът червен. И какво трябва да има всяка къща? Да. И какво още? Точно така, построихме къща. Айде да си спеем тази песен за джуджето. Искате ли? Значи как правим покрив? Така. А прозорец? Така. И кумин? Ето така. До реката сред полето, къща прави си джуджето. Първо слага и комин, после покрива ти си. Хей, джудженце, погледни, първо слагат се стени. Я да сложим стените. Слагаме върху тях какво ще залепим.
Върху тях е залепен здраво покривът червен. Чак тогава и комиче ще поставя и прозорче с цветя. Какво има? Я да погледнем през прозорец. Какво виждате през вашия прозорец? Аз виждам само цветя и нищо друго. Така ли? Аз виждам едни жирафи птичета. Аз виждам едни кучи. Едни кучета. А ти какво виждаш през твоя прозорец? Градина с цветя. Влизай вътре и си пей, и щастливо си живей. Влизай вътре и си пей, и щастливо си живей. И джуджето влезнало в къщата. И къде го намери луна? Какво е това? Да? Какво? Я кажи по-силно. Не, маса? Да. На масата е имало едно чук-чук-чук яйчеце. Едно яйце. Да. Да. И джуджето взело яйцето и му нарисувало едно лице. С странички червени, с очички зелени, с носленце лилаво, да ми бъдеш най-здраво. Чук-чук-чук, яйчеце, чук-чук-чук. И накрая се спукало яйцето на джуджето. Искате ли да си изпеем, тате? Какво ще му нарисуваме на яйцето? Запомнихте ли? Какво беше? Лице. А какъв цвят е остата? И той с лилаво носленце. Да. Каква да е устата? Каква предлагаш? Добре. Айде, хващаме яйцето. Я да направим така. Чук-чук-чук, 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 чук-чук-чук. Яйчеце, нарисувах ти лице. Чук-чук-чук, яйчеце, нарисувах ти лице. С странички червени, с очички зелени, с странички червени, с очички зелени, с носленце лилаво, да ми бъдеш най-здраво. С носленце лилаво, да ми бъдеш най-здраво. Чук-чук-чук, яйчице, чук-чук-чук. И го спукахме. Ама устата! Устата я изпуснахме. Нищо, другия път ще изпеем за устата. Искаш ли? А знаете ли отвън до къщата в една дупка кой живее в дупката? He's gonna go up and go down and make a bend, turn around. Can you point your fingers into the sleeves? Сега идва тук. Готови ли сте? Can you stand on one foot and shake your head? Shake, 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 shake. Woo-hoo. Can you stand on one foot and shake your head? Yeah, самолет. We're gonna go up and go down and back up and turn around. Can you stand on one foot and shake your head? Shake, shake, shake. Can you point your fingers into the squeeze? Can you point your fingers into the squeeze? We're gonna go up and go down and back up and turn around. Can you point your fingers into the squeeze? Той ще да носим ли търта? И аз сега ще малко да научиме танца на нотите. Вие знаете ли нотите? Я да пробвам. До, ре, ми, в кръг се завърти. Браво! Фа, сол, ла, потропай с крака.
качи се чак до си и после се върни. А то научихме го танца. Айде сега пак заставаме в кръгче. Да видим само. До, ре, ми, в кръг се завърти. Фа, сол, ла, подропай с крака. Качи се чак до си и после се върни. До, ре, ми, в кръг се завърти. Фа, сол, ла, подропай с крака. Качи се чак до си и после се върни. С нотите приятели да стане. Бързо за ръчичка да ни хване. С ключа за света си да отключи. Дамата с тебе да научи. С нотите приятели да стане. Бързо за ръчичка да ги хване. С ключа за света си да отключи. Дамата с тебе да научи. Дамата с тебе да научи. Сладките приятели да стане. Бързо за ръчичка да ги хване. С ключа со света си да отключи. Дамата с тебе да научи. До, ре, ми, ре, до. Фа, сол, ла. И после се върни. До, ре, ми, ре, до. Фа, сол, ла, сол, фа. Качи се чак до си и после се върни. С нотите приятели да стане. Бързо за ръчичка да ги хване. С ключа со света си да отключи. Дамата с тебе да научи. С нотите приятели да стане. Бързо за ръчичка да ги хване. С ключа со света си да отключи. Дамата с тебе да научи. Я да се помолим сега. Айде. По план.
Елизавет и деца. Значи аз идвам сега при вас. Сега слушайте какво ще направим. Това е нашето заедно скривалище. Никой не подозира къде сте. Сега може да заплашим всички. Искате ли? Твоята майка Миши може да изплаши? Да, а Марти? Не, добре. Тях няма да ги плаши. Марти не ни разрешава да му виж нищо. Мама и мен разгласяват. Ти ли разрешаваш? Добре, ти разрешаваш ли? А баба и дядо. Борянка да оплашим малко. Добре, значи в момента плашим. На Борянка. Да плати баба и тати. Баба и тата, деда и мама не даваш, така ли? Значи само мама и тата плашим на баба. Всичко е записано. Бабо, да знаеш. Три, ще извикаме като едни лъвове, така. Вау! Силно готови ли сте? Едно, две, три. Я ви спеем песента. Тра-ла-ла. Наталия, не там, не там, не там. Говори се запали. Мини на там. Наталче, Наталче, влез навътре там. Мини на там навътре. Под това, под него, не види се. Сега ще запалиме свещичката. Свещичката, за да можем да духаме тортата. Хайде сега да разделим цялата рибчина. Хайде да пеем. Айде. Happy birthday. Чакай да пуснем. Бързо. Happy birthday to you. Бягай там. Happy birthday, dear Marty. Happy birthday to you. Честито. Ама чакай Марти първо да я духне. Първо айде. Честит рожден ден, Марти! Честит рожден ден, Марти! Честит рожден ден, Марти! Честит рожден ден, Марти! Не се снима, бе. Силно. Силно! Още по-силно! Къщата чака! Забейте бързо. Какво ще си вземеш? Хайде си ми си една къщичка. Бързо. Аз бях зайка. Зайка. Къде има зайка? А Маша къде е? Къде е Маша? Маша къде е? Маша е чака. Маша пари ли се? Чакайте да вземем само това, че това, че пари само да вземем. Пари ли се? Е, това е. Хладилници има, телевизори. Ево я картинка! Ето картинката. Красива торта. Добре, мама. А зайка къде е? Има ли го зайка? Зайчето го няма. Някой го изял. Да, айде да режем торта сега и да ядем торта. Къщата на зайка. Нека да вземе кака. Ти какво искаш? Маша има чака. Това го е любимото детско на Мартия. Да има също са. Мечока, ай вземи си една ушенце на мечока. Вземи си една Тони, меченце. много са вкусните морковчета, нали? Айде ти другото ушенце. Това е мешо. Айде ще ти дам една. Ще режем ли тортата сега? Айде да я режем. Айде да я режем сега тортата. О, че тежи много тая торта. Леле. Вътре хладилници, телевизори. Страшна торта.